Един ден в училището на талантите. Как ли изглежда мястото, в което може би учи бъдещият победител от Евровизия? Хайде, заповядайте след мен, за да разберем. Ще надзърнем зад вековните стени на средно иновативно училище Свети Кирил и Методий, град Видин. В това училище още от входа си личи на какво ще бъдат учени неговите възпитаници. Мир, сътрудничество, уважение, подкрепа, сърдечност, доброта, откровеност, другарство, солидарност, образование, състрадание, тактичност, усърдие. Освен добрите маниери, тук и талантите имат много полета и сцени за изяви. Тук се отнасят с много любов и внимание към изкуството. В това училище се полагат усилия за всяко едно дете. Затова има изграден цял център с много ресурсни учители, психолози и логопеди. За да могат вашите деца да се изразяват спокойно, да разбират, контролират и овладяват чувствата и емоциите си. За да говорят правилно и да не казват лъв, лалугер и лале, ами лъв, лалугер и лале. Светът е всичко онова, което можем да докоснем, да видим и да усетим. Затова тук има изградено едно уникално място. Сензорна стая, в която можем да експериментираме и развиваме сетивата си. Работещите тук се определят като големи късметлии, защото имат възможността наистина да помагат пълноценно на децата. Но освен на децата, училището помага и на природата, защото те са снабдени с собствена фотоволтаична електроцентрала и сами произвеждат електроенергията по екологично чист начин, която употребяват в училището. А сега ме последвайте, защото отиваме към образователните кабинети. Училището е работило с професионални интериорни дизайнери, които пък са се консултирали с училищните психолози, за да създадат перфектната учебна среда, с внимание към всеки детайл и оптимален ефект за подобряването на учебния процес. Етажите са тематично украсени, а стените са красиво изрисувани и изписани с прекрасни позитивни утвърждения и вдъхновяващи изображения, които наистина те карат да вярваш в себе си и винаги да имаш стремеж за развитие и трупане на нови знания и умения. А за да бъде оптимално достъпно, училището е снабдено с модерен асансьор, който всеки път ви отвежда на различно приказно място. Въпреки огромния брой стаи, по коридорите винаги ще се натъкнете на красиви гледки и прекрасна музика. Тук няма да видите от обичайните класни стаи, защото те са заменени от кабинети, всеки от които е уникален и наистина впечатляващ. Не ми ли вярвате? Ще съжалявате. Бъди възторжен идеалист, честен до самопожертвование, смел до безумство и влюбен в България. Тук географията се изучава по иновативен начин, но за да покорите света, са ви необходими и езици. Затова изучават немски и английски език. Hello everyone! Hello! How are you today? We are great! Thank you, sir! Но можем ли само с чужди езици да покорим света, ако нямаме необходимите сила и физическа издръжливост? Тук се грижат и за това, защото училището има богата история в сферата на физическото възпитание и спортът. Здрав дух, здраво тяло! А съвсем скоро училището ще си има и свой собствен супермодерен физкултурен салон с топла връзка към сградата.
Супер модерен е и фелдшерския кабинет, който се обслужва от доказан професионалист по време на целият учебен процес. А за да вкараме енергия в батериите за нови подвизи, училището е снабдено с столова, която винаги е отворена за учители и ученици. И като казах подвизи, нека ви покажа къде се подготвят възпитаниците на училището по изкуствата. Училището разполага с образователни програми в 3 направления – профил хореография, профил музика и профил изобразително изкуство. За оптимален комфорт и продуктивност на младите творци, всеки профил разполага със свое собствено обособено място, напълно оборудвано с всичко необходимо за ползотворното протичане на учебния процес. Хореографите и танцорите си имат репетиционни зали, целите в огледала, специални стънки, озвучителна техника и, разбира се, съблекални. Бъдещите музиканти и певци разполагат с огромен набор от инструменти, достатъчни като за няколко оркестъра. А също така има много специални музикални кабинети за индивидуална подготовка, където се отделя необходимото време, за да може вашето дете да опознае и разгърне своя талант. Бъдещите артисти имат възможността да черпят опит и да се учат от доказали се във времето професионалисти, като маестро Иван Рангелов и очарователната народна певица Живка Сливенова, която, между другото, ме подготви за изпитите в надпис, за което и благодаря и ме приеха от първия път. А сега, нека видим какво се сътворява тук. Като ходя мърмила мамо от село на село, малките моми се гледа, мамо, малките моми гледа, малките моми се гледа, мамо, малките моми гледа. А пък за профил изобразително има специално създадени творчески ателиета, където художниците творят на воля, развивайки различни умения и изучавайки разнообразие от стилове, жанрове, похвати и техники, с които да обогатят творческата си палитра, за да могат с лекота да създават своите шедьоври. Шедьоври, които с лекота удивляват очите на познавачите в това изящно изкуство. Всъщност, творенията на малките художници можете да видите из цялото училище, включително на тези стени, където могат да се видят релефи, копия на рисунките от пещера Магура. Точно тук се намира и дирекцията. Затова сега нека надникнем в пещерата на инженер Бисерка Каменова, която превръща всичко, което видяхте досега, в една много добре смазана машина и усъвършенства истинските таланти на град Видин. Добре дошли в средно училище Свети Кирил Методий, където изкуството има 3 гласа – цвят, звук и движение. Ако рисувате, ако танцувате или пеете, тук няма да сте сами, тук ще израснете. Ако носите изкуство в себе си, това е място, където да го развиете. Не е нужно да сте най-добри още първия ден. Нужното е само да не се отказвате. Чувате ли шума навън? Това е звукът на едно училище, пълно с живот. А от днес вие сте част от него.